стажант, докторант в категорична физика в университета, но явно има тежнения към астрономията, както се вижда. Ще ни изнесе една лекция, която е доста сложна неща, се надявам да се даде по по-разбираем начин за нас. И само едно съобщение, последната лекция ще бъде на Ева. Отговорихме вчера за атмосферните явления и вчера не успя, но ще надявам, че тая вечер, нали, след вечеря някъде, ще направим. След вечеря ще разберем колко часа. Да, 8:30 или 9. Значи, заглавието на лекцията е суперструни допълнителни измерения. Какво са суперструни допълнителни измерения, ще разберем след малко. Основното нещо, за което ще се опитам да говоря, е космология. Космологията е историята на Вселената. Значи, Вселената не винаги е била такава, каквато я виждате днес. Значи, на тази картинка е показана историята на Вселената, развита в направлението ляво-дясно и ние живеем някъде до този край. Значи, Вселената изглежда по начин, който изглежда в момента от някъде около 13 милиарда години. Всъщност, най-интересните неща, които се случвали в Вселената, са се случвали много в началото и за доста бързо време. Значи, преди да се формират галактиките и звездите, имало период, в който дори нямало атоми, тогава Вселената е била непрозрачна. След преди това имало период, в който Вселената се е разширила много бързо за много кратко време. Още по-преди това се случва така наречения голям взрив. За да разберем детайли малко по-добре това, което е станало, обаче трябва да се разходим малко и физиката на 20 век. Физиката на 20 век стъпва на три основни фундамента. Това са квантовата механика, специалната теория на относителността и общата теория на относителността. Ще разгледаме всеки един от тях. Вие там виждате ли? Да. Добре. Специалната теория на относителността обяснява как обекти и хора движат с високи скорости взаимодействат. Значи, цялата теория на относителността е изцяло развита от Айнщайн в една единствена стадия през 1905 година, като за основа на тази теория той взима някакво много важно постулат. Основният постулат е, че законите на физиката са едни и същи във всички неинерциални, т.е. неускоряващи се управни системи. Какво значи неускоряващи се? Значи, че им действа сила. Следващия основен постулат е, че константа на светлината е константа за всички наблюдатели, независимо от това с каква скорост се движат. Тоест, няма никакъв начин да догоните светлината и да избягате от нея. Тя винаги се движи с една и съща скорост прямо вас, с каквато и скорост да се движите вие. Дали може да помоля? Да. Малко се слабим. Добре. Имаме време. Добре. Да, между може да задава въпрос всяко време. Значи, едно от най-важните следствия от това е, че пространството, тримерно пространство, в което ние живеем, и времето вече спира да бъдат две напълно различни неща. Оказва се, че пространството и времето са много тясно свързани и времето всъщност е вид пространство. При отчитане на това как се движат един спрямо друг различни наблюдатели или хора и обекти, задължително трябва да отчитате този факт. Заради това се появява така наречено 3+1 мерно пространство. Тоест имаме три пространствени координати и една времева. Ние, хората, както и всички носими обекти, можем да се движим еднопосочно по времевата координата. Тоест можем да се движим само през времето. Това се нарича течение на времето. Някакви частици могат да се движат във всички координати. Например, фотоните не могат да се движат по времето. Те могат да се движат само по пространство. Фотоните са спирична светлината. Нищо не е ясно. Значи, следващото следствие е, че съществува връзка между масата на един обект и енергията, която е необходима да съществува. Тази връзка се дава от проста формула, че енергията е равна на масата по пространство на квадрат. Има няколко интересни ефекта от всички тези неща. Един от тези ефекти е, че ако аз се движа спрямо вас много бързо, значи се скоро близко до пространството и държа тази пръчка, която е дълга някъде около 1 метър, специално подбран екземпляр, се движа с, да кажем, 90% от пространството в тази посока и я държа така, и ви измерите колко е дълго пръчката, и ще ми кажете, че пръчката е дълго 80 см.
Тоест, това нещо се нарича времето скъсяване и причината за това е, че просто аз се вижда спрямо вас. Ако наблюдавате далечни звезди, един от ефектите, които се получават, така нещо абсолютно смесва. Друг тънък ефект в специална теория на относителността е, че двама движещи наблюдатели, отново аз и вие, ако аз движа с достатъчно висока скорост, не мога да кажа кога Григор Сети се разкарва. Тоест, ако аз кажа кога свети и взема един хронометър, засека кога той свети и вие засечете кога той свети, двете събития ще се различават по време, ако двата хронометъра са били синхронизирани в началото. Тоест, ако ни пуснат един и същ момент, преди аз да се движа. Така, значи, тази теория променя изцяло виждането за физиката и дава обяснение за основно за електромагнетизъм. Тоест, разбира се, че електромагнетизмите вълни са светлина и обратното и се разбира с много техните свойства, които тогава са били доста неясни. Следващия основен постулат е така, че това общо теория на относителността. Значи, имайки крайна скорост, Айнщайн, който отново открива теория, само 10 години по-късно, започва да се задава следния въпрос. Добре, знаем, че светлината не може да се движи по-скоро, има крайна скорост и нищо не може да се движи по-бързо от нея. Въпросът е такъв. Според Нютоновата гравитация, в която имате закон за привличане на телата, предаването на гравитационното взаимодействие, т.е. ако да кажем нещо се случи с Слънцето, то избухне, би трябвало или изчезне изведнъж, ние ще го усетим веднага. Но светлината от Слънцето пътува 8 минути. Значи, което значи, че нещо не е наред. Тоест не можем, значи, тъй нищо не може да се движи по-бързо от светлината, как така ние ще разберем, че Слънцето избухне или изчезне. Мислейки почти 10 години на този проблем, Айнщайн открива така наречената обща теория на относителността. Значи, общата теория на относителността ни разказва какво е гравитация. Особено за големи обекти като Слънцето, Земята и така нататък. Значи, Айнщайн показва, че има много тясна връзка между пространството и нещата, които са сложени в него. Значи, оказва се, че примерно пространството не е независимо от това какво има в него. Когато сложите масивен обект в примерното пространство, то се изкривява, бива кривина. Това е показването на тази картинка, която за съжаление се вижда цялата, но имаме Слънцето и върху него то е сложено върху една повърхнина, която излута средата. Резултата от наличието на маса и изкривяване на пространство. Значи, оказва се, че двете са неразривно свързани. Тази теория поражда доста спорове, но Айнщайн успява да сметне изместването на прехиление на Меркурий с много висока точност. Което тогава е било проблем, тъй като там един знак след статичната стая не е имало прецизен резултат. Значи, това е всъщност най-голямото постижение на тази теория. По-важното за тази теория е, че тя променя концептуално схващането за това, че пространството е нещо абсолютно, което съществува без никаква причина или никакво обяснение, просто съществува. Това се казва, че не е вярно. Казва, че ние можем да го влияем и че масивните неща го изкривяват. Едно от следствието от това е, че е така наречения ефект на гравитационната леж. Значи, има ли го Либон тока? Добре, значи, светлината има свойството да се движи по най-късото право. Най-късото, когато имате две точки, светлината размина между тях, отива от едната и стигна до другата, тя минава най-късия път. В нормалното тримерно пространство, когато той се нарича плоско, най-късото разстояние е една линия. Сега, това, което тя направи с волейболната топка, ви обясня защо самолетите от Лондон за Ню Йорк летят през Гренландия. Значи, причината е следната. Поради липсата на волейболната топка ще изслушам. Ще вземем една сфера. Пита се, ако тръгнем от тази точка, искам да стигнем от тази точка, как трябва да минем? Как ще ми движим най-малък път? Отговор е не така,
а всъщност ето така. Като тази крива описва цял един диаметър. Ако внимателно вземете една топка и се опитате да, да видите как вървят линиите по нея, които са наистина най-късото разстояние, измерите, нарисувате си няколко линии между две точки и открите коя от тях е най-късата, ще видите, че всъщност тази линия, която е елемент от диаметър на топката, ви дава най-малко разстояние. Светлината има свойството да се движи по най-малкото разстояние. Значи, ако трябва да спуснем светлина на плътността на топката, то ще да мине точно така между двете точки, които искаме да стигнем, тази, която искаме да стигнем. Както казах, резултат от това е, че самолетите от Лондон до Ню Йорк, от Лондон до тук, от Ню Йорк до тук, географската ширина тук е една и съща. Излезете на някъде около 55 градуса. Обаче самолетът ходи чак в Гренландия, което е много на север. И на стандартна карта това изглежда сякаш е много дълъг път. Резултатът от това нещо е, че ако имате звезда и пред нея има масивен обект, масивен обект изкривява пространство. И светлинните лъчи, това е изкривено пространство, което е малко прилича на топка, само че от вътрешната страна, се изкривява. И ако ние гледаме тук, значи, светлинните лъчи ще минат ето така и ето така. Това е малко. Резултатът е, че въпреки, че пред нас, значи между нас и звездата има физически обект, който не е прозрачен, ние ще видим звездата усилена. Защото сме събрали много повече светлина. В нормалния случай, ако нямаш обекта, щяхме да вземем само светлината, която се събира в един много тесен конус. Ако има обект, ние взимаме всичките тези лъчи, които са тук. Това се нарича ефект на гравитационната леща. Ако наблюдавате двойни звезди, мисля, че може да се получи усилване, като се въртят една върху друга, когато едната е пред другата. Това някой трябва да му каже професионалистите тази област. Сега. Следващата голяма стъпка е направена в средата на 20-те години и тя се нарича квантова механика. Оказва се, че класическите закони на физиката, приложени към много малки обекти, като атоми и техните ядра, спират да работят. Значи, например, вижте, че знаете спорт спектър, няма все още няма начин с класическата физика да предвидите спектъра на водорода и спектъра на хелия или какъвто и да спектър. Значи, науката е развита много, значи тази квантова механика е развита в основна си част за рамките на 10 години. Развита е в Европа от династията един германски англичанин. Теорията успешно е проверена с огромна точност, от типа на 16 порядък. Тоест, ако нещо е единица, то квантовата механика ви казва, че то е единица с точност до 16 знак градуса статично разстояние. Значи, квантовата механика използва, обяснява физиката на много малки мащаби и много големи следствие от това е, че за разлика от физическата физика, която ви казва, ако знаете, че нещо е някъде с някаква скорост, може да върви къде ще отиде то или къде е било. Квантовата механика обяснява как, че един процес има някаква вероятност да се случи и не може да знаете нищо повече от тази вероятност. Тоест, ако аз бях квантово-механичен обект и се хвърля от балкона, има вероятност някъде около 80% да кажем, аз да падна долу, обаче има вероятност около 20% да скоча на покрив. Въпреки че не съм превоплодил никакво си. Така че квантовата механика е малко странно много. Така. Квантовата механика изследва основните градивни блокове на света. И като такава е развита с градивни блокове, които са точкови частици. Това е изключително важен момент. Значи, представете си едно атомно ядро. Ядрото е един атом. Атом представлява ядро, обикновено от електрон. Значи, основните градивни блокове на природата се наричат елементарни частици. Електроните сами по себе си са елементарни частици. Ядрото е съставено от протони и неутрони, но протоните и неутроните не са елементарни частици.
Твърдението е, че електрона е точка. Той няма нито радиус, нито дължина, нито обем, нищо. И той е една точка. Има заряд, един електронен заряд и маса, колкото на електрона. Протоните на неутроните от своя страна са съставени от странни частици, наречени кварки. Отново ще видим какво са кварките и как те създават един протон. Следващото важно твърдение е, че всички взаимодействия на света се осъществяват с частици, т.е. за да си взаимодействат две частици, градивни частици на материята, те трябва да обменят трети частици. Тези частици ще наричаме, които се обменят, ще наричаме приносителни взаимодействия. Значи, следващ основен момент в квантовата механика е, че не можете да измерите, т.е. има двойки характеристики, които не можете да измерите едновременно. Например, не можете да измерите едновременно импулса на една частица, или скоростта, което е същото, и това къде се намира. Можете да знаете или едното с много голяма точност, или другото, но не можете да знаете и двете с много голяма точност. Същото важи и за времето и енергията. Тоест, можете да знаете в какъв времеви интервал съществува една частица, но не можете да знаете нейната енергия. Или обратно, може да знаете много точно нейната енергия, но обаче не знаете къде ще има. Тоест, кога ще има. Тъй, общата формула е, че делта P, делта X е равно на една константа H, която е 6 и нещо там, 10 на минус 34. Така, константата е доста малка, така че прецизността, с която работим, е доста голяма. Джоул в секунда. Друг основен момент е, че нито една толкова малка частица не може да стои на едно място. Значи, нека вземем една дупка, която има така форма, и сложим в нея едно топче. Според класическата физика, която ще ви знаете, ние можем да хванем топчето, сила и да го поставим в дъното на дупка. И то няма да мърда повече. Време на квантовата механика обаче е такова. Каквито усилия да полагате, колкото енергия да отнемете от топчето, то винаги ще трепти поне малко, наляво надясно. Всяка частица извършва някакво, това се нарича основно състояние. Всяка частица, независимо колко ниска енергия има, се намира в някакво основно състояние и не може да бъде свалена по-ниско. Значи не може да я накарате да спрете пет. Така. И тук добре. Това, което видяхме до сега, е, че физиката при различни размери и различни енергии е много различна. Значи, ако започнем с малко към голямото, малките неща, както разбрахме, се управляват с квантовата механика. След това следваме ние. Вековният опит на физиката до 19 век се описва с така наречената класическа физика, т.е. физиката на Нютон и Галилей. Това е класическа физика. Това е място, където ние имаме всички опити. Целият опит на човечеството, т.е. ежедневният опит на човечеството е съсредоточен тук. Знаете, че ако хвърлите нещо, то ще падне и горе-долу къде ще падне и така нататък. Когато продължим да разглеждаме големите неща, и респективно големите скорости, стигаме до теорията на относителността. В един момент вече хората са решили, че могат да продължат още назад. Тоест, да смърят още повече света, да видят какво става вътре в ядрото на атомите и вътре в протоните. Теорията, която обяснява това нещо, се нарича квантова теория на полето. И представлява обединение между квантовата механика и социалната теория на относителността. Тоест, имате квантово-механични закономерности, но заедно с това имате и работеща социалната теория на относителността. Работейки по този начин, през между 30-те и 50-те години и откривам, че всички взаимодействия на света се управляват от всичко на 4 сили. 4 сили са добре познатите на първите две, са добре познатите ни електромагнитни сили.
които са най-основното взаимодействие и причина, че аз съществувам, че вие ме виждате, всичко това е прямо на електромагнетизъм. Гравитацията, която кара телата да падат и да ни държи на Земята, и две ядрени взаимодействия. Значи това са слабото ядрено взаимодействие и силното ядрено взаимодействие. Слабото ядрено взаимодействие, тези две взаимодействия са много съдействащи. Значи, те работят в рамките на ядрото, значи около 10-15 метра. Слабото взаимодействие е отговорно за процеси като разпадането на радиоактивното разпадане на техните елементи, като уран, плутон. Всички тези разпади са всъщност движени от това слабо взаимодействие. Силното ядрено взаимодействие отговаря за ядрата, за това протоните да са протони, т.е. да се държат заедно, и за това да съществуват ядра по-тежки от един протон, т.е. от водород. Значи, през 50-те и края на 60-те години успешно изградена теория на тези трите, на първите три, отгоре надолу, благодарение на квантовата теория на полето. Всички те са обединени в така наречения стандартен модел. Значи, всяко едно от тези взаимодействия си има частици преносител. За гравитацията това не е вярно. Никой все още не е направил квантовата теория на гравитацията, нито знае как се прави тя. Кандидат, и може би най-добре кандидат за теория на гравитацията, за квантовата теория на гравитацията, е теорията на струните. След малко ще стигнем до нея. Преди това, можем да обясним какво е направен целият свят. За сега всички частици, които са намерени, всички елементарни частици, които са намерени, са подредени в таблици. Таблиците са не стандартен модел. Частиците на материята са на горния ред и те биват два вида. Електрони, което значи леки частици, и кварки, което е собствени и случайни. Значи има 6 електрони и 6 кварки. Защо има 6 електрони и 6 кварки, никой не знае. Значи, нашия свят, вие, всички неща около нас, са съставени само от първите две двойки от електроните и от кварки. Значи, от електронна неутрина, от кварк и декварк. Протони и неутрона са направени от съответно 2 и 1 декварк, или от 2D и 1 кварк, а електроните ставят електронните обвивки на атоми. Значи, в нас няма нито една от другите частици. Защо те съществуват, никой не знае, но те съществуват. На втория ред са нарисувани частиците преносители на взаимодействие. Фотон е частицата преносител на електромагнитното взаимодействие. Значи, това, което всички ние виждаме, всъщност е фотон. Преносителите на другите два вида взаимодействия са наричат междушечни векторни бозони, което не е чак толкова важно, и глони. Сините линии съответстват на това, кой с кого може да взаимодейства. Значи, ако искат да взаимодействат един лептон и един кварк, те могат да взаимодействат с фотон или с някой от двата бозона. Не могат да взаимодействат с глон. В стандартния модел обаче се оказва, че не можете да сложите маса. Всички частици в началото на материята трябва да имат маса. Не трябва да имат маса, просто не става. Нарушават се много важни принципи на физика. Затова в стандартния модел се добавя една частица, която се нарича бозон на Хигс и благодарение на която всички частици придобиват маса, колкото и странно звучи това. Така, докъде стигнахме? За какво беше целият този въпрос? Значи, в края на 70-те години се започва опити да се построи теория на гравитация. Защо е важно да се построи квантова теория на гравитация? Значи, има два много важни обекти, където тя би изиграла огромно значение. Едната е в теорията на черните дупки. Когато една звезда еволюира и е достатъчно масивна, когато глъчи сядъчно гориво, тя може да избухне и след това остатъчната маса да се свие до обект, който е с миниатюрния размер, но много тежък. Това се нарича черна дупка. Другия обект, за който главно ще използваме, т.е. с който ще се опитаме да обясним някои елементи, с теорията на струните, това е теорията на големи разлики, т.е. къде започна цялата Вселена. Ранните моменти за започването на Вселената са много неясни. Не могат да бъдат описани добре с теорията на точковите частици.
Какво ни казва теорията на струните? Тя променя из основи възгледа за това направление света. Твърдението е много просто. Вместо елементарни частици, всъщност, това са малки парчета жичка, които трептят по определен начин. И, в зависимост от това как точно трептят парчетата жичка, те отговарят на различни елементарни частици. Тоест, ако жичката трепти по един начин, тя е електрон, ако трепти по друг начин, е някой от факта. Също така, частиците, носители на взаимодействието са такива струни. Значи, тук е показано как трепти една така наречена отворена струна, т.е. хванали сте двата края и ги вързали и тя се гърчи по някакъв начин, а тук има една затворена струна, която след една отворена струна, т.е. двата края са свободни, която се затваря. Когато две струнки решат да се взаимодействат, те могат по този начин да се слеят. Значи, тук е показано как последователно те минават през някакви форми. Значи, какво е основното предимство на струните? Както разбрахме от изложението преди малко, всички микрочастици трептят. Няма начин. Оказва се обаче, че това важи и за самото пространство. Значи, ако следите на много ниски, при много малко разстояние, в един момент се оказва, че пространството въобще не е гладко, т.е. не е гладко, може би не е точната дума. Значи, не едно и също дали ще се завъртя, дали ще се движа напред. Значи, това стават коренно различни неща. И започват да се образуват ние такива малки странни изразци, проходи между от едно място на друго, т.е. в един момент посоките нагоре, надолу, наляво, надясно почва да бъде смисъл. В този момент подходът с точки и частици не може да работи. Защото започвате да губите понятие за това какво е пространство, а този подход е много силно зависим от това. Значи, при много малки размери, около планковата дължина, който си малко разберем какво е, просто пространството започва да се държи по много странен начин и няма как да бъде избегната. Това да бъде избегнато. Ако все пак се опитате да приложите стандартния апарат към това нещо, получавате вероятности за нещо да се случи равно безкрайност, който е сигурен знак, че нещо не работи. Вероятността е между 0 и 1 или между 0% и 100%. Тъй. Значи, добре. Планковото разстояние е 10 минус 35 метри. Всичко се оказва прекрасно, обаче се оказва, че няма как да построите теория на струните, която да работи, която да ви дава всички неща, т.е. всички частици, които стандартният модел включва и в която да живее по-малко 10 измерения. Защо 10 измерения? Няма отговор с размахване на ръце. Трябва, т.е. техническо и никой не знае как то може да бъде обяснено на прост език. Чисто и просто е случайност. Значи, освен това, суперструните изискват така наречен суперсиметрия. Тоест, ние имаме допълнителни закони за запазване, които приличат малко на законите за запазване на енергията, на импулса, на момента на импулса или някакъв от тях. Така. Значи, добре, имаме 10 измерения. 3 са пространствени, едно е време. Какво правим с останалите 6? Хората смятат, че останалите 6 измерения са навики, т.е. са много малко. Те не са дълги и плоски, а са малки и кръгли. Значи, можем да си го представим като ако имаме значи, нека насам да ни е времето, имаме едно пространство сигурно насам, но във всяка точка има едно много малка, да си представим за началото сферичка, която има 6 измерения, в която се случват някакви неща, т.е. струните живеят и сам, не само в 3 измерения. Така, значи, оказва се, че е възможно геометрията на
на тези допълнителни 6 измерения, което може да бъде намотано по някакъв много сложен начин. Това се нарича многообразие на кръгъл. Какво е, няма значение. Може да окаже огромна роля върху това каква материя съществува. Тоест, зависимо от това как е изкривено това нещо и колко дупки има в него, това отговаря на различен брой елементарни частици на различни заряди. Тоест, ако значи, допълнителните измерения, които са малки, ограничават струните върху тях. Значи, оказва се, че не е едно и също дали допълнителното измерение е сферичка, геврек. Значи, мислим си ги сферата за номер. Примерно сфера има плътна. Остана сферата е за един на предни на страни. Геврек. Или геврек веду. Примерно. В зависимост от коя от тези, това е примерно и много трудно обяснение, в зависимост от коя от тези форми е, може да трябва да се продукти, в този случай няма да има частици. В този случай ще да има 2 кварка и 2 лептона. В този случай има 4 кварка и 4 лептона. В този има 6 кварка и 6 лептона, което е нашия случай. Тоест, света такъв, какъв ние го виждаме. Това е разбирате какво ги врека за такива дупки или да рисувам по... Все още има такива врека, да. Тази представете, че е така опечен, че има всъщност 2 дупки. Едно прилично осмица, ама обемно. Това ги врека за лепени един друг и много ги врека за лепени един друг на си. Значи, ако това нещо е вярно, то тогава ние ще има обяснение не просто как е устроен света, а защо е устроен така. Което би било огромен напредък прямо на настоящото положение. Така. Значи, това го казахме, че различно се казва. Значи, като изследваме много ранната Вселена, можем да разберем как се е формирала тя и дали се е променял, т.е. дали винаги света е бил такъв или друг. И можем да намерим доказателства за тези прекрасни неща, които изговорим. За тази цел, първо трябва да бъдем какво е направено вече с това. Оказва се, че това, което сме направили ние и вие, и това, което свети, т.е. това, което сме наблюдавали на Божието небе, се нарича барионна материя и представлява ни повече и по-малко 4% от общата маса на Вселената. Въпросът е какво е всичко останало. Значи, някъде около 2 пъти повече енергия се крие в фотоните. Енергията, както ще спомните, е равна на маса, значи фотоните и всичките имат маса. Което не е съвсем толкова вярно, но като стане четвърти курс ще разберете. Оказва се, че има един компонент, който не свети, значи не участва в ядрени взаимодействия и не излъчва светлина. Това е така наречената тъмна материя. Всички тези изводи са направени като чинно и пресметната колко го виждаме и колко трябва да държи страна. И огромната част, значи някъде около 80% е така наречената тъмна енергия. Тъмната енергия може да се интерпретира като енергията, която е необходима за пространството съществува изобщо. Тоест, за да може ние да се движим напред, наляво, надясно и нагоре, е необходима огромна енергия. Значи, както виждате, тя е доминиращата част от масата на Вселената. За да разберем всичко това, трябва да погледнем назад във времето. И това, на тази картинка, на тази схема, без хубавата картинка, е кратка история на Вселената. Това, което тук е нарисувано, е така наречения инфлационен стандартен космологичен модел. Стандартната история, която се разказва, е следната. Вселената започва от миниатюрна точка, някъде далеч назад във времето, преди 15 милиарда години. И всички неща, включително и пространството, са набухнали в тази точка. Тоест, въпросът къде се е случил големия взрив е малко кости. Той се случва навсякъде.
просто причина, че всичко е било там. Тези минус 43 е така нещо планково време. Тогава никому не е ясно какво е ставало. Всяка вероятност няма и значение. След това Вселената започва да еволюира. Значи тя започва да става, тя е много гореща, много масивна и много малка. След малко време, 10 на минус 36 секунди след началото, Вселената изведнъж, както се разраства бавно, се разширява за много кратък период от време, около 10 на 30 пъти. Тоест, тази картинка тук ето това голямо разширение тук така, всъщност се случва за много малко време. Случва се за периода от 10 минус 36 до 10 минус 30 секунди. Значи тогава Вселената процентно нарязва повече, отколкото през цялата история. Това е така наречената втора епоха или инфлационната епоха в развитието на Вселената. Значи, както виждате, температурата е колосална, долу вървят температурите на Вселената. След това Вселената продължава бавно да се разширява и изтива, значително по-бавно колкото преди. Разширява се, изтива, разширява се, изтива, разширява се, изтива. И в един момент се оказва, че по това време електромагнитното взаимодействие и цялото ядрено взаимодействие всъщност се видимо в чим много друго. Значи, до тук, защото свършва напълно доказаното нашето познание. Тоест, това нещо е направено теоретично и на ускорител. Има ускорители, които са виждали толкова, значи ето този период в развитието на Вселената, макар и в много малък мащаб. Значи, просто оказва се, че електросалното взаимодействие, т.е. електрическото взаимодействие и салното взаимодействие са абсолютно нещо с него. След това обаче, тези две неща се отделят, просто Вселената търпи фазов преход, все едно, че от вода става на лед и тези две неща се отделят много друго. Това е странен фазов преход, но е същия ефект. След това Вселената започва да се продължава да изтива. По това време не съществуват атоми. Значи, и това е период на нуклеосинтезис. Значи, тя стигва период на нуклеосинтезис. В това време не съществуват атоми, не съществуват даже ядра. Съществуват само свободни кварки, които в състояние на плазма. Тоест, те са напълно свободни и не могат да се свържат. Просто е прекалено горещо, за да задържат каквато и да е комбинация. Също така и свободни електрони. Понеже фотоните взаимодействат само с зарядени частици, те не могат да се движат през тази страна, т.е. страната е непрозрачна. Не може да се виждат през нея, просто фотоните минат съвсем малко разстояние преди да бъдат погълнати, ударени от нещо или нещо такова. След една секунда след големия взрив, вече навлизаме в четвъртата епоха, така наречената епоха на нуклеосинтезис. Тогава започва да се формират първите ядра. Значи, едно от големите достижения на космологията, на този космологичен модел, е, че може да каже какво е процентното съдържание на водород, на хелий и на, примерно, литий, т.е. на леките елементи в Вселената. И това нещо измерва. Значи, например, за хелия, този модел показва, че хелия в Вселената би трябвало да бъде някъде около 27%. Той е измерен и той е толкова. Така. Значи, след като са образувани първите ядра на атоми, т.е. протони и комбинация протони и неутрони, 10 дни след големия взрив започва образуването на атом. Тогава Вселената става прозрачна, т.е. протоните започват да пътуват свободно. И тези протони може да видим и днес. Тоест, има експерименти от някъде около средата на 60-те години, когато двама души, които са строили антена за сателит, успяват да засекат такива фотони. Почти цялата теория от тук до тук е построена благодарение на експерименти с тези фотони. Това се нарича космически микровълнов фон. Значи, по време на разширението на Вселената той има различна характерна температура, като на, да кажем, звезда. Всяка звезда си има характерна температура. Тези фотони също си имат. И
благодарение на факта, че Вселената продължава да се разширява, температурата като на газ, примерно от дезодорант, ако му се достатъчно дълго, той ще скине. За да се просто. Всеки газ, който се разширява, изтива. Същото важи за фотони. Значи, от тук нататък всъщност тази температура отговаря на техната температура. Значи, днес температурата е някъде около 3 Келвин, значи 270 градуса по Целзий. Това е много ниско. Но, както виждате, 5 епохи са минали за по-малко от 10 дни. Малко след това, някакви 10 години, започва последната епоха, която е формирана. Малко преди това започва формирането на галактики, но галактики не от звезди, ами от прах, леки елементи и така нататък. И още малко след това започва формирането на звезди. Това е кратката история на Вселената. Остава грандиозен въпрос. Какво обаче се случва тук? В края на 70-те години, началото на 80-те, има огромен опит да се обединят 3 от 4 взаимодействия, всички без гравитация. Тоест да се построи система, в която силното ядрено взаимодействие, слабото ядрено взаимодействие и електромагнитното взаимодействие станат едно единствено велико взаимодействие. Това значи теория на велико обединение. Евентуално това нещо може да бъде проведено с кои. Такава теория не е построена сега. Просто никой не успява да се справи, има огромно количество проблеми и не работи. Теорията на струните успява да го направи практически с 10 играчи. Въпросът, разбира се, че тук вече имаме не 4 измерения, а 6. Значи, едно от нещата, за които може да бъде използвана самата теория е точно това, да се построи обединение на всички взаимодействия. Има ли следващ слайд? Не. Така. Значи, това всичко е хубаво. Обаче, пита се, какво става тук? Тоест, между големия взрив и 10 на 34. За толкова кратко време ни представя се нещо това. Значи, за всички физици е голям проблем това, че в един момент трябва да има безкрайна маса, т.е. или поне огромната маса на цялата Вселена. И огромната енергия трябва да бъдат събрани в нещо, което е точно. Тоест, с безкрайна плътност, на всички възможни заряди и така. Дойде време да използваме това, което е теорията на струните за изтъкът на космология. Значи, теорията на струните ни разказва следната история. Не е възможно да хванете една струна и да я свиете повече, отколкото е планковия размер. Планковия размер отговаря на планковото време, значи това е 10 минус 35 метра. Тоест, в този момент средата е била голяма, колкото е планковия размер. Средата е такова. Значи, тъй като измеренията са много, 10, и струните живеят в тях, то има струни, които са увити около измеренията, като пластик около парче дърво. Оказва се, че няма начин как да свиете и струната държи парчето дърво, така че да не може да бъде свити. Оказва се, че няма как да свиете тази композиция от струна и парче дърво повече отколкото от 10 минус 35 метра. По същата причина, поради която нямаше начин да свиете, да спрете топчето в тонкото топче дупка. Просто каквито усилия да полагате, резултатът е един и същ. Значи, ако можете да прекалено много усилия, вместо да го свиете, ще почне да го разширява. Твърди се, че така е започна големия взрив. Значи, съвсем случайно, благодарение на не външна намеса, но две струни са взаимодействали и се унищожили една друга. Резултатът от това е бил, че изведнъж част от измеренията не са били вързани. И тази част от измеренията е започнала да се разширяват. Тези измерения са тези, които ние виждаме. Това дава и отговор на въпроса защо 3. Защото ако две струни живеят върху пространство, което има 3 измерения, обаче е крайно, т.е. е по-малко даден размер, като мислете си за топка, която има 2 измерения и крайно. Ако две струни живеят на топка, която обаче има 3 измерения,
няма начин те да не се срещнат. Ефектът от това е същия, като ако имате една права линия и две точки, които се по нея, ама с различна скорост. Със сигурност, в един момент двете точки, значи някъде да скажем назад във времето или в някакъв момент напред във времето, напред във времето, назад във времето, двете точки ще се срещнат. Основанието за това да имаме три измерения е абсолютно също. Значи, просто двете струни са срещнали една друга. И така е започнала историята на Вселената и времето. Значи, в заключение, теорията на струните е нещо, което не е завършено. Значи, в момента и дори математиката, която тя използва, за първи път в историята на теоретичната физика, математиката не е развита още. През славните епохи на Айнщайн и Дирак, Айнщайн е имал римовата геометрия, която е била единствена преди той да започне да работи. Дирак е знал и това, което се нарича математически анализ, това, което се нарича линейна алгебра, което е напълно достатъчно. Теорията на струните не е завършена и е много трудно да бъде проверена, но все още остава най-добрият кандидат за единна физическа теория, която ще ни даде не само прекрасен начин за обяснение на съвсем и причините, защото се изглежда така. И сега любимият съвет на всяка аудитория навсякъде по света. Благодаря ви. Ако няма въпрос, това значи, че никой нищо не е разбрал и ще се разбрали всичко. Тъй като мога силно да някаква случай. Малко да се съберат мислите, ще задава въпроси. Да, може малко да се съберат мислите. Още измерения да се отвържат. Един опасност още измерения да се отвържат, отговорът е да. Значи... Но има и много по-големи опасности. Добре, че не знаем другите. Не, още че знаем другите, но това да се отвържат допълнителни измерения е, грубо казано, проблематично, защото начинът, по който може да се гледа на тази история, която ви разказах, космологичната, е всъщност начин на... Може да гледате на нея и като на еволюция на допълнителни 6 измерения, които стоят допълнително. Тоест, в началото е имало наистина див преход между може би тук и така. Обаче в момента всичко това е спряло. Значи Вселената е една и съща, т.е. бурното развитие на Вселената се е случило за няколко една секунда. Значи, от тогава насам, единственото нещо, което се е случило, е, че са формирали галактиките. Но нищо не че има нещо по-грандиозно в формирането на галактика, но нищо по-колосално не е станало. Тоест, по един или друг начин, тази форма е останала стационарна и тя би трябвало да продължи да е така. Колкото съм казал, в момента е почти напълно математическа. Какво някои частици или нещо, какво трябва да се открие, за да може да се потвърди, поне в начална степен? Значи, по мое виждане, значи, в момента вървят два големи експеримента, напълно различни един от друг, които могат да направят това нещо. Единият е така наречения LHC. Това значи големия адронен колайдер, който тръгва от година и малко, но предполагам, че до 2 години няма да тръгне в Женева, който ще сблъска протони с огромна енергия. Има малка вероятност там да се видят ефекти от струните. Втория, и това ще стане 10 години. Тъй като той трябва да набере данни, т.е. трябва да сблъска достатъчно протони, за да знае какво е станало. Втория и според мен по-обнадеждаващ вариант е така наречената гравитационна обсерватория. Значи, още Айнщайн доказва, че ако две много масивни тела, примерно две звезди, две черни дупки се въртят по една около друга, те губят енергия, тъй като се приближават прекъснато заради силите на привличане. Загубата на енергия се изразява в така наречени гравитационни вълни. Гравитационните вълни представляват деформации на пространство-времето, т.е. на самото пространство. Значи, ако вземем гъбата и си представим, че тя е гъбата. Значи, ако гравитационна вълна мине през нея, то гъбата ще се разтегли първо в тази посока, а след това в тази посока.
Значи, съществуването на гравитационни вълни въобще не е почти 100% сигурно. Ако не съществува цялата теория, която човечеството е градило един век, отива на криво. Но не могат да бъдат засечени. Защо? Защото изменението на дължината в тази посока трябва да бъде от порядъка на 10 минус 24 пъти дължината на тази гъб. Тоест, то е малко по-малко, отколкото е отколкото е фотон. Доста по-малко, защото гъбата е 10 см. 12 дълга. Протона е 10 минус 15 метра. 12 см по 10 минус 24. Значи някъде там може да сме. Значи, все още нямаме необходима техника за да измерим това нещо. В момента вървят огромно количество, т.е. да кажем 4 експеримента по този въпрос. Има 2 в Америка, в Щатите, и 2 в Европа. Значи, това, което представлява експеримента, е един интерферометър с добри перо, който значи имаме огледала тук и тук и светим с лазерен лъч и тези две са на равни разстояния. Ама на равни разстояния точно до дължината на вълната на лазерния лъч, няколко нанометра. Светим с лазерен лъч и мерим изменението на тези две разстояния. Тоест, ако това сигнал се окаже по-дълго от това, интерферометър ще даде сигнал. Те са направени така, да се гласят. Значи, ако и това е 10 км дълго. Значи, тези експерименти работят от около 5-6 години. До сега нито един от тях не е успял да даде добър резултат. Имат огромен проблем с шума. Значи, в един от детекторите в Щатите и значи, там в Сиатъл. И един от сериозните проблеми, който той среща е, че е гора. В резултат на който редовно засича това как някой сече дървето на 30 км от него. Дървото пада и детектор реагира. Така че проблемът с това е много голям. Значи, би трябвало до някъде около 2015-2020 да бъде изстранен така наречен спътник Лиза, който представлява нещо такова, само че е триъгълно. Тоест има един лъч тук, който контролира това нещо. И това разстояние тук е стълните 500 км. 0,5 км. Значи, ако има нещо, което може да хване ефект, и това нещо може да хване ефект точно от ранната Вселена. Значи, би трябвало такова грандиозно нещо като големи зрик да остави страхотни следи в гравитационния спектър, който никога не е виждал. Това е надежда. Други въпрос? Един малко по-далечен, в началото. По-далечен от струнната теория, доколко са зависими планковото време и планковата дължина? Всички са вързани с... значи, имаш набор от 3 константи, които са фундаментални. Константа сината, С, Нютоновата константа G и H. Тези 3 неща винаги можеш да построиш произволно измерение. Как го кажем, фундаментална мерна единица за време, за разстояние и така нататък. Значи някъде в това слайдовете... ето го пише. Значи, планковата дължина е H по G в цялата трета скорен квадрат. Значи просто изравняваш мерните единици така, че да са метри. Изпираш комбинация от трите, така че да дадат метри. И това ще е въпрос. Също по същия начин и планково време се мине. Кое? Планково време. Чакай, радиусен фотон. Да, радиусен фотон е 1,5 минус метра. Други? Откъде идва възданието струна, защото сега... На английски стринг. Стринг значи канат. На български се превежда струна. Защо не знам? Защото
Значи, за разлика от точковите частици, те са разтеглени обекти, т.е. те са като канал, в който се може да херско направиш. Не, защото там други неща могат да това, което са значи, да, това е просто така на затрока. Други въпрос? Ако няма да благодарим на своите интересни.